сладко ходи кис Христа, как и сладко ходи кис Христа. През долини и поля Той ме води за ръка, о, как славно е да сме с Христа. Как и сладко ходи кис Христа, как и сладко ходи кис Христа. Мен не плашат вече ми ти, Бог ще всичко нареди, о, как славно е да сме с Христа. Как и сладко ходи кис Христа, как и сладко ходи кис Христа. Сатана е разярен, но от Бога поразен, о, как славно е да сме с Христа. Всеки ден аз ходи с Христа, всеки ден аз ходи с Христа. Мен не плашат вече мети, Бог ще всичко нареди, о, как славно. Наистина е чудесно да ходим с Господа. Чудесно е да можем да възложим живота си на нашия Господ, да ходим в пътя на правдата, да ходим според истината, според Божието Слово и да познаваме нашия Татко, нашия възлюбен, който толкова много ни обича, който направи достатъчно и ни спаси. Нека да го хвалим. Ти хваля, Господи,
Дори и света.
Господи, искаме да почерпим от изворите на живата вода от Тебе, Господи. Искаме да сме, да прилива чашата ни, Боже, в Твоето присъствие. Да се напояваме от Тебе, Господи. Наистина да бъдем напоявана градина, Господи, пред Тебе, Боже, която в Тебе са извъртени, всичките ни извори са в Тебе, Господи, която черпи живот от Тебе, Господи, и принася плод пред Тебе, Боже. Алелуя, нека Святия Ти Дух да говори на сърцата ни. Алелуя, о, говори, говори, Святия.
мене, погледнете и спасени, бъдете всички земни краища. О, Господи, свидетелство за живия Господ, който и днес спасява. Всичко в нас да става с любов и то с
с чиста, нелицемерна любов към ближния, Господи, свидетелстването ни, обходата, делата, които вършим, да бъдат пълни с любов, която идва от Тебе към нас, която сме приели, даром сме приели, даром искаме да даваме, Господи. Доброта да носим в този свят, свидетелство. Свидетелство за Тебе, Господи. Ти благодаря, че Ти си дал в живота на всеки един от нас свидетелство за Тебе. Лична среща с Тебе, Господи, която е уникална за всеки един от нас. Ти си направил възможно да Те познаем, Господи. Отворил си ни очите. Премахнал си заблудите от живота ни, Господи. Премахнал си себе праведността. Премахнал си всички тези неща, които са ни държали далеч от Тебе, Боже. И са наклонил сърцата ни към себе си, Господи. Боже. И ние искаме да Те следваме с нераздвоено сърце. И наистина живота ни да бъде благоухание пред Тебе, Господи. Целият ни живот и всеки наш ден да бъде изпълнен със свидетелства за Тебе, да бъде изпълнен със опитности, със взаимоотношения с Тебе, Господи. Освобождавай сърца, Господи. Освобождавай. Освобождавай от връзки сега. Освобождавай сърцата ни, Боже. От това, което виждаш, Господи. Освобождавай от тегота. Освобождавай от скръп. Освобождавай от непростителност, държана с години, Господи. Освобождавай от горчевина. От болка, причинявана с години. Освобождавай, Боже. Изцелявай рани, Господи. Помоли ни да Ти позволим Ти да работиш в нас. Да изцеляваш сърцата ни. От думи, от действия, които са ни причинени, от злини, които са ни причинени. Искаме наистина да подражаваме на Христос. Да подражаваме на Христос. Така искаме, Господи. И думите ни, и размишленията ни да бъдат пред Тебе угодни, Господи. Не на нас, не на нашата да бъде, но Твоята воля да бъде, Господи. В нашия живот Твоята воля да бъде, както е на небето, така и на земята, така и в животите ни. Нека да бъде Твоята воля, Господи. Вечер ти.